И продължаваме нашата малка разходка към морето. В този случай океанът. Вървим, роме възродени. Чакайте сега да ви покажа тук наоколо. Има всякакви такива малки хотелчета. Цъпа. Не, че е най-интересното нещо. Далеч по-интересно е сега, като отиваме на водата. На водата е много хубаво. А вчера Маца се топна. Значи за първи път тази година успя Маца на 8 април да влезне цялата в водата. Защото преди това само краченца така лекенько топвах. А вчера се гмурнах. Сега, alcohol restriction, keep off dunes, warning, rip current, хубаво. No glass, хубаво да е, slip, slap, slop, окей. Някой тук си имал парти, както винаги. Тук редовно може да намерим някакви такива остатъци от предната вечер. Я палатка, я джапанка. В повечето случаи празни бирни и такива. Както се казваше. Еди какво си, не петилки ми другото. Онази дума. Не канчета. Мале колко съм изкокоригала вече, няма значение. Ето това е плажът, момичета и момчета, за който говорим. Джан-Джун няма. 7:30 сутринта, вторник. Годината е 2013. Намираме се в западната част. Това западна, източната част на Америка. Както и да е, сега няма да говоря глупости. Исках само да ви покажа тази красота. Може би трябва да спра да говоря. За да видите красотата. А там в далечината гощата се смеят. Това ако не е поезия, да ми кажи. И пеликаните летят. Лети, пеликана, лети. О, че красиво. Господи. Господи. Ето, изпращам ви пеликани, изпращам ви слънце, изпращам ви море, изпращам ви горехолски пясък. И ви изпращам ето тази гледка. На всички вие ли мили? Какво? Защо аз не си направих едно упражнение за правилна артикулация, не мога да разбера. Преди да започна. Както и да е, нали се сещате за кой ви говори? И кой ви говори всъщност? Нали се сещате кой ви говори? Това вече би трябвало да обясни много неща, така че моля ви, без критики, не толкова рано. Стара градска песен с пеликани, ако може да ми изнамери. Тун такси. Веднагически. Не може да нямаме стара градска песен с пеликани. Малко от мен. И се вее косата на жената. Си глупости. Няма повече. Няма се излагам пред чужденците повече. Чакайте, сега ще ви снимам пак морето. Ох, птица моя. Ето го морето, бе! Ето го морето, бе! Ето го, бе! Ох, че е красиво. Тишина и спокойствие. Ето сега ще помедитирам малко тук. Ще направя 2-3 клякания. 150 набирания. 35 лицеви. Малко йога. Малко зумба, румба. Не мога да ви обясня какво е зумба. Румба до някъде бих могла, зумба не знам. Но звучи добре. Колкото разбирам, доста хора са се влекли по зумба. Зумба е някакъв тип танц, с който се програма. Нали? Да, благодаря. И аз така реших, че е изключително вълнуващо нещо. Заради това реших да ви повече занимавам с зумба. Ето това е гледката. А иначе от тук продължава, брега продължава чак долу до Майами. А ние сме по средата на пътя. Направо, както звуча. И Маца е по средата на пътя. По средата на пътя си. Хубаво е, като знаеш, че си по средата на пътя си и че поне до някъде си го докарал.
Поне до някъде си го докарал. Красота. Ако се клати, това е защото вървя естествено по пясъка сега. Няма да се критикуваме. Казахме вече за критикуваме нещо. Нали? Злата ли? Златна вода. И като дойде, мамо, златната вода, да скочиш в нея, цялата да се окъпеш в злато. Златно момиче да станеш. Мамо, тя ме кълве. Кой кълве ме? Да, добре. Това са абсолютни лирически отклонения на фона на това, че не съм пила достатъчно кафе, може би. Това, че в момента говоря с Тибой. А като говоря с Тибой, не мога да си да сериозна. 2 минути не мога да си да сериозна. Ох, без малко сега да ма близни, казах ти вълна. Нима близна. Вълната де. Птици летят, хора тичат, маца снима. Това е. Живота може да е много прост. Малко по-късно ще снимам и авокадо пит, където ни е местното кафе за чиста храна, чисти мисли, чисти хора, чисти помисли, всичко най-хубаво, което може да си помисли. В общи линии вегетарианска храна и от време на време риба. Ма само от време на време. И върни е приятел и просто е, да, чудесно. И аз ходя там от време на време да помагам. А как бих си го взела за себе си, само аз да си го въртя това място, друга тема, но нямам пари в момента за това. Така че в момента си помагаме взаимно. Много любов, много щастие, след малко пак включване от третата планета. Толкова е хубаво. Да, чудесно е тук, наистина съм щастлива. Обаче искам да си дойда. Айде, чао до след малко. Цунки.